Ти искаш нещо да работиш, така ли? Мака, Да. знаеш ли го къде е? Не, аз ти казвам, че съм много града, нищо не знам къде като съм. Добре. Мога да ти предложа една оферта. Сега ще кача в колата ми. И ще покажа къде е мака, но ще очаквам да ми се отчиташ с някакви кенти. Нали? Ху, добре, обаче става някой номер, ще се дарим. И след малко е такова, че трябва малко да заспа. Ами, добре, колко време ще спиш? Еми, около 10 минути, кетко до тебе ще седя. 650. Чакай малко. Давай, давай, казвам. 650, 25, 76. Как да запиш? Марсел. Слушай се. Аз ще... Ела в моята кола, ще дремнеш в нея, докато аз се преобличам. Хубаво, добре. Ела. Хайде. Отключи се. Я дай сега. Дремни, добре, аз ще съблека костюма и ще ти покажа. Добре, добре, хайде. И ще се разбереме след като дремнеш. Наспа ли се? Да, бе, тъмън ти пишах къде си. Преобличах се, преобличах се. Добре, слушай. От Мака един курс отиваш там, събираш 160 и ще изкараш 7200. 7200 мръсни. Така. Ако не ти се занимава да ги переш и, както казваш, си нов в града, може да ми се отчиташ и с мръсни, и срещу тия 7200 мръсни, аз ще ти давам 4000 чисти. Типа, значи, т.е. аз ти давам 7200 мръсни, ти ми даваш 4 чисти, така ли? Да, да. С малко удръжка за мене. И отделно, нали, понеже като се перат, ти не взимаш 7500 чисти, 7200, колкото имаш мръсния, оттам има отдръжка. И аз като си взема малко за това, че съм ти ги показал, става точно толкова. 4000 чисти направо ти давам. А ако не, ако искаш сам да си ги переш, можеш да ми даваш по 1500 мръсни. 1500 мръсни, колко ще рече чисти? Около 1000. Зависи на какъв курс ги переш, смисъл. Ако ги переш, ако переш 2500 мръсни, имаш удръжка. На 5000 ти е друга удръжката. Ако переш 15 000 е най-голямо, най-малко удръжка, това че най-голямо.
голям риска. Нали, смисъл, разбираш ме. Всичко да, е да. Много И до кога относително. ще трябва да се отчитам? Може да се отчиташ някакво време, ако искаш охрана или хора, които те пазят, аз ще ти уреда. Тъй като влизаш да преработваш мак, ти препоръчвам да е сутрин, защото вечер е доста опасно. И отделно като влизаш, си носи примерно по 80 мак, защото ти мога да направиш 80 хероин. И същото време да тако. Да не те ограбят. Понеже влизат и грабят там. Да, ще трябва да ми покажеш само там, нали, къде го обработвам това мак. Да, ще ти покажа. Добре, и само да те предприя, че само през уикендите мога, нали, да съм в града. Ами, добре, тогава другата тогава неделя. Ще пише. Да, ще пишеш и оправим работи. Другата неделя ще те потърся. Може ли да ми пишеш едно SMS-че, за да ти запиша номера? И аз другата неделя вечер ще те потърся. Добре. Добре, сега ще ти покажа откъде се бере. Ти кола имаш ли? А, моля? Кола имаш ли? Да. Е, защо не си изкарал книжка? Абе, аз бях изкарал, ама по-рано днес се случи нещо с града. Спря тока ли какво стана. Заспах за малко и като станах нямах. По принцип, иначе вчера си изкарах. Не, доста кофти иначе. Да бе, само пари мятам насам натам. И аз казвам, като си платих книжка работи и глобата и сино ли съм бачкал. Малко е далечко мака. Ма, що ми имаш кола, няма да имаш проблем. Да, бе, ще трябва да запълня локацията. Еми, снимай си GPS-а най-лесно. Ти еш напред. Лада ли си взел? Това кое имаш? Да, Лада. Ще внимаваш с мака. Ама си изкарват пари. Мисъл, бързичко е. Това е най-бързото нещо, което иска най-малко усилия. Само береш и преработваш път. Какво викаш, ще бях заспазал? Казвам, че най-бързо се изкарват това пари, най-малко занимавка. Да, ясно. Значи ти имаш някаква хора там, групичка. Около 12-13 човек. Ехе. Значи мафия, така ли? Не, мафия не е, просто хора, с които заедно изкарваме пари. Да, малко стане нещо, всичките навлизат. Не, ние никакви такива неща не правим, смисъл.
няма какво да стане. А ти оръжие за лиценз имаш? Те ли е лиценз оръжие? Не, но оръжие мога да ти намеря. За какви пари са артас? 9000 до 10 000, зависи. Зависи в кога ме хванеш. И... много скъпо е един, днеска ги даваш за 7. Има всякакви измамници по принцип в града, да знам. Не е гаранция, че като ти кае 7, няма да ти ги обере, няма да те обере просто. Не, да, така е. Ако разполагам с пари, ще взема един патлак, ама. Не, по-сигурно е. Значи идваш тука. Не е хубаво тука да си оставаш колата, или ако идваш, идва изкрадена най-добре. Сега ще ти покажа на навигацията, гледай тук на таблото, кой остров е, понеже сега нещо не ми се... Сега не ми се плува до там, просто защото... по някаква имам алергия от водата. Гледаш ли навигацията? Да, да. Ма нещо... не виждам. Еми, от... Дай... си тук да стане на голям екран, че сега е минимизирана. И ще видиш кой остров, че съм отбелязал. Не, пак не виждам. Сега? Аха. Виждаш ли? Там отиваш, да, да, запаметях. Там отиваш и си береш. След което си тръгваш от тука. Сега ще ти покажа къде ще го преработиме. Не може ли ти истин тук направо да отрим? Ами... просто имам работа и аз ще излизам от града след малко. Добре, яс. И отнема време, отнема поне половин час да го набереш. Зависи колко си бърз в ръцете. Храсти това, онова, дърпаш там, скубеш. Взем някой да дойде там. Да иска да му ограби. Викам, ще ми трябва оръжие, ако дой някой там да иска да му ограби. Еми, по-хубаво е с оръжие, ама сега рис печели, рис губи. Оставаш колата, телефон, това, онова. И отиваш. Да те предупреда, че стане ли нещо, да не се споменава моето име. Ти как се казваше? Ало? Чуваш ли ме? Да, чувам те. Казвам нещо, стане ли да не се споменава моето име? Да бе, това ти го казвам, стане ли, не са познани. А ти как се казваше? Кристиан. Второто име, да знам как да те запиша просто телефон. Да, Кристиан. Да бе, ама понеже имам доста Кристиан, в смисъл второто име, как ти е? Костов. Само една секунда да ти прати името на SMS, после го запомня.
Добре, дойди ми се вече. А твоето втори ми как е? Иванов, Марсел Иванов. Добре. Ех, тази кофа не видя. Нещо се бях отблял. Ех, ненавиждам ги тия лади, брат. Това е най-гадната кола на света. Що бе? Не знам, просто ги мраза. И нали ти казвам, продавах си другите три коли и сега карам нея. Ще се чуя дали има смисъл да си харча парите за тенекия. Добре, добре, кефа ми. Ладата ли? За първа кола, да, аз нали така, аз съм от 3 месеца в града, свикнах да карам други коли. Нормално. Айде, тук съм. Добре. Не е най-подходящия момент тук да снимаш, ама... Какво става? Няма ли да видиш къде се преработва? Не те виждам. Моля? Нещо не те виждам. Къде си? Какво стана? Къде си? Видиш ли? Ало? Ало, виждаш ли? Не. Мамка, опа, не. Е тук влизаш вътре, ела. Какво? Влизаш тук вътре през вратата пред тебе. Так, насам? Напред. Тавър. Да, и си после в... И... Тука си наляво, наляво. Насам? Да, във вратата. И на масата пред тебе. Аха. Не тази посредата, а тази там. Отпред се преработва. Да, яс. Там. Дай да си изнасяме. А мога ще не тържам. Изнеш, че изнам. А, сега тържам вече. Идвай с маска винаги. Не трябва да взема на маска.
Значи, сам хероин ли ще прави? Да, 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 хероин. Ми там друго затривава малко с няма лукати. Тях вече няма как да ти ги дам безплатно. Ай, за тревата има лиценз, който е 15 000 индивидуален, така че... Добре, добре. Да ти покажа... Къде го продаваш, или? Да, да, аз не знам нищо. На Лестър там, или? Не, не се продава на Лестър. Е, тука под моста е. Ето на този човек. Добре, чакай само да го сейфам ти. Готов. Значи. Еми, вземи си колата и ако искаш направо ти е да береш, защото сега видяхме, че няма хора. Добре, сега чу. Бавно става, века. Еми, в сравнение с другите неща е бързо, ама не знам. Зависи, от тебе си зависи само. Добре. Сега ти тон си една маска, че. Че то става вътре направо. Че тя колата е май долу на паркинга. Или аз прибрах ли го направо? Ми нямам никакви идея. Не, не, на паркинга е. Добре. Ще чакам да ми пишеш като си готов с първия курс. Добре, да знаеш, че започва така след 10 минути. Добре, хайде. Хайде.